the bells swing. А и в национален мащаб. И аз използвам на вечерието на празниците преди всичко да изкажа своята благодарност към всички онези, които с труда си правят така, че да сме спокойни за бъдещето на училището. Честити коледни и новогодишни празници на всички! Един народ се готвеше за Коледа. Но хората дори не подозираха, че тази година Коледа ще бъде Коледо. Да, знам много добре кой чака. Чакате един полничен, симпатичен, старец, с една шлина, с една. Да, но тази година не. Тая година леко го пенсионираха и леко, съвсем лекичко сложиха мен на негово място. От средностатистическо чученце до менеджер на Коледа точно за два дни. На всичкото отгоре криза е. Огромна тежка криза. Съкратиха ми един щат Снежанка и половината чученце. Как се прави? Как се прави Коледа без Снежанка и само с половината чучета? Е, сега ще ви! И сега ще попитате защо съм тук. Еми имам тук едно писмо от дирекцията на вашето училище и ако позволите ще го прочета. Може ли? Дядо Коледа, тук
трябва да го похвалим. Защото аз съм Коледа. Батко и Коледа продължител тикът. Има няколко неща, които искам да си пожелая за тази Коледа. Първо, тази година, ако е възможно, да ни донесеш себе си и да си водиш на коледния концерт на нашето училище. Второ, нека нашите ученици и гости наистина да усетят коледното настроение и да се забавляват искрено по време на този светъл и красив празник. Ще се постараем. Трето, нека нашите ученици посрещат Коледа в семейството си и с всички хора, на които държат и обичат, и нека този ден да прекарат тихо и с обич към хората. Ало, ученици! Леко за подход! Коледа! Четвърто! Батко Коледа, последното ми пожелание е лично за нас. Моля ти се по-малко ученици в дирекцията през новата година и повече от тях да разберат, че знанието е това, което им дава сила и крила и прави мечтите им възможно. И сега започваме да подаръците. Сега за вас едни малки коледни подаръчета ще изпълнят Катерина Георгиева пиано, балада на Брамс, Ивайло Флоров, акордеон, сини и плаче, и Василена Любенова, пиано, мазурка, Шопен. Thank you.
Thank you.